Новолуния в Рак. 14 юли Луната ще навлезне в Рак. В момента и Слънцето е в Рак. Честит рожден ден на всички прекрасни раци. И Луната също ще бъде на 14, ще влезне новата Луна в Рак. Знаете, че новата Луна е ново начало за всички нас. Обожавам Зодия Рак, моят съпруг беше Рак, мир на душата му. Така че новолунието в Рак ще бъде един период за всички нас, които ще насочат всички хора на Земята, независимо коя зодия сте, какъв асцендент. Сега много ясно, че това новолуние най-много ще се отрази на прекрасните раци, на хора с асцендент Рак, на хора с Луна Рак. Знаете, че всеки има в хороскопа Рак, но всички ние ще насочим внимание към дома, към майката, защото рака е много дълбоко свързан с рода, с семейството. Също така ще насочим фокус към нашите чувства, към нашите емоции, към нашата емоционална сигурност. И всъщност това новолуние в Рак прекрасни ще даде начало, ново начало за всички нас. В астрологията новолунието винаги се свързва в един период, в който ние можем да си създадем нови намерения, да пуснем старите ограничаващи вярвания, да стартираме нов цикъл в живота си. Какво може да ни даде на всички нас това прекрасно новолуние? Ново начало в личният живот. Възможност сега да изградим малко по-спокойни отношения, малко по-хармонични взаимоотношения. Второ, емоционално изцеление. Време е тук да освободим старите болки. Време е рака, един от минусите на рака, че той е много чувствителен, много тънкообиден и рака много често се обижда. Така че ето тук емоционалното изцеление. Време е да се освободим от старата болка, от старата обида. Време е да се освободим от семейни модели, които вече не ни служат. Освен, че ви препоръчвам да си запишете час с мен за хороскоп, също така ви препоръчвам да си запишете час и за лична консултация с констелация. Защо аз на времето избрах семейните констелации? Защото видях, че чрез семейните констелации видях много дълбоки родови модели, които влияят на живота ни, на моя и на вашия. И така влияе, че ние най-малко предполагаме за това нещо. Много често ние носим чуждите болки, чуждите обиди, чуждите товари, чуждата вина. Носим моделите, даже и не осъзнаваме, откъде идва това, защо ми се случва това. И когато аз започнах да работя върху себе си, не преставам и до ден днешен да работя с семейни констелации върху себе си, въпреки че помагам на хиляди хора, аз също продължавам да си правя и на мен семейни констелации. Винаги, когато имам някаква тема, някакъв проблем за решаване, винаги се обръщам към моите колеги и работя. Когато аз започнах да работя, аз открих този път, чрез който аз мога да застана на моето място в системата. Мога да започна да усещам вътрешен мир, спокойствие, яснота, да променям отношенията си с хората, с партньора си, да взимам важни решения, да бъда здрава, да бъда щастлива, да си позволявам да имам повече, да бъда по-богата, по-успешна, по-известна. Така че за мен семейните констелации не са просто един метод. Това е един цял път на осъзнаване, на приемане и на любов, прекрасни мои. Абсолютна любов, защото точно това, което ние работиме в семейните констелации и точно това е, което това новолуние в Рак ще ни учи, това е фокуса към рода, фокуса към дома. Да укрепим връзките, да приемем близките си. Точно това новолуние. Да работим върху тези теми, свързани с родовата система. Така че, освен хороскоп, не отлагай, запиши си час за лична консултация с констелация, вземи си пакет от 3 лични констелации или си вземи менторска програма. Всичко може да разглежда в сайта gerganabraskova.bg. Може да ми пишете на посочения телефон, да се възползвате 15 минути от безплатната консултация с мен. Така продължаваме какво ни вещаят звездите, какво ще ни донесе това новолуние в Рак, ново начало за всеки един от нас личния, емоционално изцеление, фокус върху рода и дома, казахме. Тук ще засилим нашата интуиция, тъй като Рака той е женски знак, ще работиме много и с женската енергия. Ето
Това е чудесно време за всички дами, които в момента се усещат, че са в мъжка енергия. Тук ще работим върху нашата интуиция. Ще се засили при всички интуицията. Много хора ще усещат какво им е нужно. Дали това наистина е тяхна нужда или може би живеят по нуждите и желанията на някой друг. Също така, това новолуние, когато си вземете лист и химикал и си напишете вашите желания, тези желания и тези намерения, които сте написали и цели, това ще се случи през следващите 6 месеца. Благодаря за палчетата и сърчицата. Пишете ми, ако тук има рак, зодия рак, асцендент рак. Също така може да ми пишете от кой град или коя държава ме гледате. Знаете, че работя онлайн, така че не се притеснявайте. Която и да е от моите услуги, може да я ползвате онлайн. Така, напишете си вашите желания на листче. Особено желанията, които са свързани с любовта, с семейството, с майката, с вътрешния мир и с изобилието. Рака е много дълбоко свързан с майката. Така че за всички хора, освен астрология, всички, които работят като мен с семейни констелации, това е много добър период, прекрасни дами и прекрасни господа, ние да се освободим от родовите тежести, да възстановим връзката с майката и връзката с рода, за да можем да бъдем здрави, щастливи и успешни. Ето това е моята мисия. Аз от 16 години помагам на хората чрез йога, семейни констелации, астрология. Точно това. Всеки да бъде здрав, щастлив и спокоен. Така както той се го усеща. Няма конкретен модел. Защото при всеки човек, знаете, нещата са различни. Сега е и момента да създадем повече вътрешна сигурност, повече вяра, доверие в живота, доверие в себе си. На това новолуние може да си направите ритуал, запалвате си една свеж, взимате бяла свеж, запалвате, само бял цвят свещи, сега ще се работи. Напишете 10 желания в сегашно време. И благодарете. Тоест така напишете желанията, че ако вие сте болна и искате здраве, напишете вече съм здрава. Благодаря за здравето, което получих. Благодаря за еди какво си. Желая да бъда така. Но напишете ги в сегашно време и благодарете. Сякаш вече се е сбъднало. Вече съм богата, вече съм известна, вече съм изобилна. Вече съм подобрила връзката с майка ми и вече съм подобрила връзката в отношенията с партньора ми. Знаете колко е важна майката? Защото майката отговаря за любовта, за нашето здраве, за нашия успех, за парите, за изобилието. И когато ни върви в живота, особено ако искате, ако вие сте жена и гледате това видео, прекрасни дами, особено ако искате да сте щастливи взаимоотношения с партньора си, майката, констелация с майката. Ако все още нямате партньор, отново първата ви констелация, запишете си констелация. Ако имате проблеми с забременяване, зачеване, все още нямате предложения за брак, пръстен, годеж, отново работа с майката. Ако искате да имате успех в кариерата, в бизнес, отново майката. Ако искате повече любов в живота си, ако искате повече здраве, повече изобилие и повече успехи, всичко това ни води към майката. Ако искате да изчистите излишните килограми, отново майката е свързана с нашето тяло, с килограмите. Ако искате да спрете цигарите, зависимостите, отново констелация с майката. Така че това новолуние в рак много ще ни насочи фокуса. Коя съм аз? Къде е моето място в това семейство? Кои са моите отговорности, кои са моите желания. И освен това, това новолуние ще внесе едно такова спокойствие. Раците наистина умеят да внасят спокойствие, една любов и едно ново начало за всеки. Сега ще кажа за всяка една зодия, прекрасни мои, по-мъничко така, какво ще ни донесе това новолуние в рак на 14 юли за всяка зодия. Ще започнем с скъпи овни. При вас фокуса ще бъде върху дома и семейството. Време е да внесете повече спокойствие в личния си живот. Не се притеснявайте, нещата както винаги ще се подредят за вас. Прекрасни телци! При вас това новолуние ще дойде с нови идеи, нови важни разговори, също така ще имате и нови полезни контакти. Това е много добър период за вашите
нови проекти и за вашите, може би, нови обучения. Скъпи близнаци, при вас фокуса ще бъде в началото към финансите. Възможно е да увеличите доходите си или пък да си промените отношението към парите. Прекрасни раци, това е вашето новолуние. Бъдете живи, здрави, благословени. Честит рожден ден на всички раци. Обичам ви, благославям ви. Така започва един много важен личен цикъл през всички раци. И тук пък казахме, че темата ще бъде увереност, любов, нови възможности, подобряване отношенията с майката, с рода. Работете, запишете си констелации, не отлагайте. Освен хороскоп, не пропускайте и семейните констелации. Скъпи лъвове, при вас сега е време за почивка, както винаги вие блестите, но пуснете миналото, освободете се от миналото и сега е период за почивка и вътрешно изцеление. Прекрасни деви, при вас ще има ново начало, нови приятелства, подкрепа и от старите, и от новите приятели и сбъдване, така да се каже, на вашите дългосрочни мечти, които очаквате да се сбъднат. Скъпи везни, при вас възможностите и новото начало ще бъде в професионалния ви растеж. Там вече ще получите така признанието, което толкова дълго очаквате. Може би ще бъде ново начало на кариерата, може би някаква нова кариера. Прекрасни скорпиони, при вас фокуса ще бъде върху пътувания, предстоящи пътувания, духовно развитие, някакви обучения, разширяване, творчество и нови хоризонти. Скъпи прекрасни стрелци, при вас идва нова трансформация в живота ви, освобождаване на старите страхове, стари ограничаващи модели и подобряване на общите финанси. Също както близнаци и стрелец ще има подобряване на финансите. Скъпи кози рози, това е нов етап в партньорските взаимоотношения при вас. Възможни са нови партньорства, нови съюзи и укрепване на настоящите. Прекрасни водолеи, при вас е нужно да сложите ново начало. И тук началото ще бъде, темата ще бъде здравето, нов режим за вашето здраве, нов режим за хранене и също така нов режим за работа. Не прекалявайте с работата, нека първо здравето и енергията бъдат водещи. Сега е времето наистина за всички водолеи да си създадат нови, полезни, здравословни навици. Стига с тая работа, гледайте си здравето и гледайте вашата енергия, защото без енергията няма да имате това, което искате да имате. Прекрасни риби, при вас това новолуние в Рак ще даде повече любов, ще се чувствате обичани, вие самите ще обичате творчество, вдъхновение, радост, много добър период за романтика, може би ще срещнете любовта и също така добър период за лични проекти. И защо това послание в новолуния в Рак на 14 утре във вторник ще ни накара ние да се свържем с нашето сърце, да отворим сърдечната чакра, да се погрижим за себе си, да се погрижим за близките и да поставим основите на нашия живот, в който ние се чувстваме сигурни, в който се чувстваме обичани и в който се чувстваме спокойни. И това беше моята прогноза от мен, прекрасни мои, за всички, които обожават астрологията и все още не са си направили хороскоп. Очаквам ви, запишете си 15-минутна консултация, независимо дали за хороскоп, за лична консултация, за каквато и да е тема, винаги получавате 15 минути безплатна консултация с мен. Можете да ме намерите в Facebook, Йога Констелация Астрология с Гергана Бръскова, в TikTok, в YouTube, навсякъде. Не се притеснявайте да се възползвате. Също така сайта gerganabraskova.bg. Влезте, регистрирайте се в сайта. Там може да се свържете с мен. Плащанията стават предварително, моята услуга се заплаща. Може да платите по банков път, може да платите по Revolut, може по EasyPay, както на вас ви е удобно. Винаги всички часове, които записвам и за астрологията, и за констелациите, с предварително записване. Единствено в йога клуба, там широко вратите са отворени на йога клуб Пам цяло лято. Заповядайте в нашето охладено студио. Йога клуб Памба продължава да работи. Няма да затваряме лятото, така че и юли и август ще си има йога практики. Продължава записването за нашият летен йога лагер на 19 август, така че каняте, ако искаш, заповядай заедно да отпразнуваме 4-5 дни, така една мъничка кратка почивка в сърцето на Девин. Ще се радвам за всеки един от вас
аз съм отворена да работя с тези, които припознават мен като ваш ментор, ваш учител, констелатор. Така че прекрасни, пожелавам ви весело, усмихнато лято, доверете се на това новолуние в Рак и нека наистина отворим сърцето си за любовта, спокойствието и мира. Позитивна, прекрасна седмица, целувки, весело лято, пишете ми, дайте ми обратна връзка за прогнозата, астрологичната прогноза, която съм дала и очаквам те. Вземи си час за хороскоп или лична консултация с констелация. Чао, чао!